Поздравление! Как се чувстваш след тази победа? Много добре. Турнирът бе наистина добър. В същото време обаче и доста тежък, тъй като условията за игра бяха неблагоприятни. Въпреки това обаче успяхме да се приспособим към жегата и към горещия пясък. Нямаше много вятър, което също допълнително ни помогна. През всичките срещи, които изиграхме тук, успяхме да подобрим играта си и да покачим нивото си. Наистина съм много щастлив и доволен, защото завършихме турнира с може би най-добрата си игра. Колко тежко бе да играте в подобни условия. Времето днес наистина бе изключително топло. Да, наистина бе много горещо и задушно, особено вътре на игрището. Феновете и начинът, по който през цялото време не спряха нито за миг да подкрепят българската двойка, също до някаква степен ни затрудняваше. Затова се стремяхме да запазим колкото се може повече от енергията си. Всяка излишна стъпка или всеки излишен вик можеше в тези условия да ни коства енергия, която после да ни трябва. През всичките си двубои се пестяхме, защото вътре на пясъка бе наистина много, много трудно. Спомена българските фенове, в същото време обаче имахте доста голяма испанска гидка, която не спря да ви подкрепя през цялото време. Да, наистина имахме доста голяма подкрепа, както от наши приятели, така и от испанската двойка, която се състезаваше при жените, за което сме им благодарни. Искам да благодаря на българската публика, която превърна турнира в един истински празник и придаде на цялото събитие едно незабравимо усещане.